В морската столица, чудесен терен за юбилейната изложба на фотографите от Центъра за социална рехабилитация и интеграция на хора с увреден слух, осигури Гранд Мол. Използването на фотографията като арт-терапия е социална услуга, целяща осигуряване на интеграция чрез изкуство. Това е иновативен метод, чието ноу-хау е стартирано във Варненския център. 10-та им фотоизложба е юбилейна и доказва за пореден път, че картините на глухите фотографи са заредени с настроение, усет към красивото и са високо оценени от посетителите на изложбата. Поздравителен адрес от Агенция социално подпомагане, отдел специализирани институции и социални услуги от резидентен тип. Скъпи приятели, поздравявам ви по случай 3-годишният рожден ден на Центъра за социална рехабилитация и интеграция на хора с увреден слух. С увереност, компетентност и кураж вие спечелихте доверието на Агенция социално подпомагане и жителите на град Варна. Пожелавам ви да продължите да доказвате, че този център означава качествена социална работа, изразени професионални умения, етични стандарти и много любов. Използването на фотографията като арт-терапия е иновативен подход и в продължение на 3 години доказа своята полезност и ефективност. Тази изложба е измерител на положените усилия, вложените чувства и вярата в доброто на човека. Нека талантът на вашият екип блести със собствена сила и индивидуалност. Успех и бъдете здрави! Участниците получиха много поздравления от председателя на районната организация на глухите в град Варна, от много експерти, включително от директора на дирекция социално подпомагане Варна. Всички изказаха възхищението си от фотографиите. Така глухите получиха оценка за тяхното творчество и се почувстваха неотменна част от обществото. Те бяха разбрани и приети от всички. Ето така се постига истинска интеграция. За нас е много важно, че имаме възможност да направим изложба тук, на това хубаво място. Моята картина е етюд, заснет в художествената галерия. Много се радвам да я видя тук, на изложбата. Всеки, който не познава жестомимичния език и се опита да общува с глухите, се чувства неспособен да разбере какво се опитват да му кажат. Техният богат вътрешен мир остава капсулиран в тяхната среда. Освен, че се разбират помежду си, те разбират и чуващите, когато се говори бавно и се артикулират добре. Късно оглушалите отчитат по движението на устните и разбират казаното. Проблемът се явява в обратната връзка. Как ние да разберем какво искат да ни кажат? Как обществото да се докосне до душевността на хората с увреден слух? За много хора писаният текст се явява лесна алтернатива за разбиране с глухите. Не всички са наясно колко трудно е четенето и писането за родените без слух. Те мислят образно и трудно се научават да правят правилни изречения, да четат и да пишат, да делят думата на отделни звуци. Това не се отнася за късно загубилите слуха си и с тях лесно се общува,
както с писане, така и чрез добра артикулация. Как обаче да надникнем в света на пълната тишина? Един успешен път за това е изкуството и в частност фотографията. И фотоизложбите го доказват. Фотографиите на глухите хора ни дават възможност да видим света от тяхна гледна точка и сближава света на чуващите с техния. В света на тишината се гледа по-внимателно. Виждането е главна функция за възприятие и това прави картините им толкова изразителни. В Центъра за социална рехабилитация и интеграция на хора с увреден слух в град Варна, арт-терапията чрез фотография се явява желана и търсена социална услуга. Всяка неделя групата има снимачен ден. Фотографите не спират да снимат и да споделят помежду си уловените мигове. Те имат възможност да посетят различни красиви кътчета на България и да се насладят на природата през различните сезони на годината. Тук е много хубаво и на мен много ми харесва да се наслаждавам на тази красота. Много е хубаво, всичко е красиво. Те се почувстваха като колектив, в който няма борби и конфликти помежду им. Разбира се, за да се достигне до това ниво, се измина дълъг път и се преодоляха първоначалните прояви на егото и агресията. Сега всички от групата си помагат и работят задружно. С радост поделят помежду си успехите си в фотографията. Смеят се заедно на уловените мигове или закачливи ракурси. А това в нашето забързано време и при отчуждението, което е настъпило в обществото, е много голям успех. Показателен е факта, че в групата има само един голям фотоапарат и с него снимат всички. Те гледат заедно на компютъра направените от тях снимки, коментират ги, слушат насоките на ръководителя си и се смеят на закачките. При организиране на изложби, цялата група, млади и стари, като приятели се включват в подготовката. А подготовката на една фотоизложба е свързана с много предварителна работа. След като се заснемат фотосите, трябва да се изберат кои от тях да се изложат и кои с разочарование да се приберат, макар че също са много достойни за изложбата. Колективно се работи за поставянето им в рамки и се подготвят за транспортиране. Ръководителят на групата се старае да създаде организация на работа и да разпредели задачите на всички. В изложбената зала предварително се подготвя терена, където ще се закачат снимките и след това е финалният етап на подреждане и почистване на фотосите. В това отново участват всички от групата. В процеса на работа в групата по арт-терапия се научих да откривам красотата във всяко нещо, във всяка капка, всяко цвете или човешко лице. Това ме прави щастлив. Откриването на красотата около нас е много важно, за да се почувстваме щастливи. Достатъчно е да се вгледаме в безупречното съвършенство на едно цветенце или в пречупването на един слънчев лъч. Факта, че поставяме вниманието си върху неща, които ни дават наслаждение и удовлетвореност, е достатъчен показател за присъствието на богата духовна култура.
Морето винаги е различно. И като състояние, и като осветление. Тази моя снимка е за брега, който посреща вълните, и водата се разбива на пръски. Някои от хората, които не чуват, могат да говорят. Нека да чуем от устата на фотографката Албена Митева какво е отношението й към фотографията. Фотографията навлезе неотделимо в моя живот. Където и да отида, виждам красиви неща, пейзажи или хора, или ситуации, или събития, които веднага искам да запечатам с фотоапарата. Вълнува ми светлината и начинът, по който тя пада върху нещата. Така те променят настроението на картината и ми говорят доста мистично. За мен е удоволствие да снимам и да гледам фотографии, направени от други хора. Участието ми в групата ми дава възможност да изразя своя поглед върху света и да го споделя с обществото, благодарение на фотоизложбите, които правим.